много настроение, цветя и подаръци в клуб Хармония Спа бе отпразнуван кралският рожден ден на Юлия Забунова, собственик на базираният в Казунък спа център, фармацевт и бизнес дама на годината. Посетителите на храма на красотата имаха възможността да се включат и в третият модул на Академия Чароид с лектор Николай Гетов, регионален представител на Ведра International. Представихме два продукта от портфолиото на Ведра. Регулат Pro Bio, който се грижи за нашия имунитет, като го регулира и работи на клетъчно ниво. Идеята е нашия имунитет да е здрав, да не е изкуствено повишен, а да е регулиран и да работи правилно, за да се пребори с различни вирусни заболявания, с бактериални, също така помага и при онкологични заболявания, справя се и с терапията от леченията на онкологичните заболявания, също така с метаболитен синдром се приборва и общо взето помага за малки и за големи. Идеята е да се чувстваме добре, всяка клетка да си е здрава и подмладена и дава енергия на човека, за да се справя с всякакъв вид стрес. Втория продукт, който засегнахме, е Хупавир. Той е иновативен продукт, който помага за изчистване на човешкото тяло, човешкия папиломавирус, HPV. Както знаете, той е канцероген номер 2 в света след тютюнопушенето и почти всеки човек носи вируса в себе си. Някой може даже да не разбира, че са заразени с HPV, а са само преносители. Има няколко средства, за да се примахне човешкия папиломавирус от тялото, но то е само при изгаряне на папиломи или премахването им, но вируса остава в човешкото тяло. С този продукт цялото тяло се изчиства от човешкия папиломавирус и е клинично доказан. Нашите неща са клинично доказани с действието си и много, много хора се лекуват от HPV. На Ведра продуктите абсолютно всички са с клинични проучвания. Това е най-важното нещо за една хранителна добавка. Има клинични проучвания, в които е доказано клинично, че те работят и помагат. И самите пациенти, които се доверят на нашите продукти, автоматично стават фенове на тях и сами си ги търсят. Не е нужно да се предлагат от фармацевти или лекари, просто сами се убеждават в действието на продуктите ни. Проектът Академия Чароид е част от каузата Личната красота и хармония на клуб Хармония Спа. Следва неговото продължение с гостуване и инициативи, както и лъркшопове на тема Грижа за нашето здраве и красота във всеки един от сезоните на годината.